Здравейте на всички приятели на канала Weller. Днес ще ви покажа какво да направите, ако Windows е заседнал на етапа инсталиране на актуализацията. Моля, изчакайте. Да. За целта отиваме на старт, да рестартираме компютъра, като натиснете бутона за стартиране. Да, задръжте го за 5 секунди и компютърът се рестартира. След това въведете командния ред. Влезте и въведете тези команди една по една. Натиснете Enter. След това въведете този, натиснете Enter. След това правим този. Натиснете Enter, това и Enter. След като сте направили тези 4 стъпки, не забравяйте да отворите командния ред като администратор. След това, съответно, отиваме в моят компютър. Тук отиваме на C диска, Windows и има папка наречена Software Distribution. Изтрийте всички тези файлове. След това се върнете в командния ред. Не забравяйте да го отворите като администратор. Тук и ние продължаваме да въвеждаме тези 4 заповеди отново. Въведени. Влизам. Въведени. Влизам. И съответно го направиха. Влизам. Ето втория. Ето третия. И съответно четвъртият. Тук. След това проблемът трябва да бъде решен. Също така, не забравяйте да проверите актуализациите, затова стартирайте настройки. Тук трябва да намерим актуализации, тук актуализации на Windows. И ако има някакви актуализации тук, актуализирайте тук. След това проблемът трябва да бъде решен. Weller беше с вас, с Богом на всички.